тебе. Един път прекарваме през ухото на вирбела. Правим 2 пресупвания. 1, 2. Свободния край връщаме пак през ухото на вирбела. Ето така. Другия, същия край го прекарваме през голямото ухо. Изтегляме и правим 5 намотки. 1, 2, 3, 4, 5. Връщаме края свободния. През двете пушенца, които са получили наотдолу. И стягам. Ето го, влизаме. И отиваме на теста с кантара. Хайя! Бомбаяж! Безпомощник ми става. Ето в килограми. Ето къде се скъса. Чак отзад.